Дигиталното евро ще ни взима спестяването. Това вярно ли е или не е вярно? Дигиталното евро е начин за цензура. Има възможност, и това дори беше признато и косвено от европейските институции, че има възможност да бъдат спрени разплащателни сметки. Ами много лесно, чисто софтуерно, на всеки, който е неудобен на властта, може да бъде спряна сметката и да не може да използва това свое дигитално евро. Как ще стане така, че, как? С едно натискане буквално на бутон през софтуера. Тоест на вас, както критикувате властта, прибирате се вкъщи и ви няма паричките. Това ли искате да кажете? Абсолютно е възможно. Всеки български гражданин може да случи. Затова ние сме категорично за това. Как ще стане това нещо, господин парите кеш да бъдат, да може да се използват и да няма съответно дигитално евро. Ами това е нещо, което вече се прилага дори в някои държави в света. Кое се прилага? Това да бъдат блокирани сметки, да бъдат блокирани потребителски профили. Например, в Китай се е случвало. Китай не е в еврозоната. Да, но тази практика в еврозоната не са я измислили така случайно. Това е нещо, което е абсолютно реално, потвърдено е и е огромна опасност.